Браво! Аус! Good girl. House. Браво! Аус! Браво! Айде, плац! Халас! Браво, плац! Годок! Халас! Браво на момичетата! Браво, пляц! Лягай да го! Лягай да почиваш тук на сенка! Енджел, good girl! Енджел, енджел! Енджел, good girl! Акира! Акира! Годок! Годок, Акира! Браво! Браво на момичето! Аделник! Браво, Годок! Годок, Годок, Годок! Браво! Хванаха следата на майка си. Тук продължава следата на мама. Да. Браво, Енджел! Браво, моето момиче! Браво, намери храна на следата на мама! Браво на момичето! Браво! Браво на Енджел! Браво! Акира, good girl! Браво, Енджел! Браво!